Тук сме с капитана на новия отбор Легионис, който доста впечатляващо се представи в първия си двубой тук от новия сезон в бизнес лигата. Макар да загубихте от доста опитен състав, така твоите впечатления, ако може да се представиш, нали също така? Казвам се Йонко Ценов. Мисля, че играхме добре, малко ни куцаше защитата. Мислим да ги подобрим тези неща за в бъдеще. А вие май играете си отпреди? Имате ли обигравка някаква? Играем по окръжните групи. Интересно. И на по-голямо игрище. Каква е разликата тук? Тук трябва да се играе повече с едно и да се държи топката. Какви ще са целите ви през новия сезон? Да поддържаме форма. Само това? Нямате апетити към горните места? Апетита идва с яденето, както казват хората. Друга седмица ни предстои пак тежък матч с Интерхаус България. И вече другите отбори мисля, че са по-преодолими. Следващите кръгове. Научихте ли нещо от днешния двубой, което да ви помогне срещу Интерхаус? Може би трябва да играем малко по-прибрано и на контратака. А имаше ли така изненада от нивото на белите екички днес и изобщо на лигата? По-високо или по-ниско е спрямо това, което очаквахте? Мислех малко, че са по-добри, обаче пак играха тактически правилно. Да ни разкажеш за фирмата малко повече. Фирмен отбор ли сте, наистина? Моля? Фирмен отбор ли сте? Да. Фирмата е с какво се занимава? Ако не е тайна, нали? Надявам се не убивате хора. Тайна. Добре, що бе, тайна няма проблем. Значи сте готови за следващия състав и надявам се да се представите добре. Вие ще кажете как сме се представили. Добрахте добри комбинации, не само доста пропуснахте като цяло. Често се случват тези неща и при най-добрите. А къде покръжите дивизии, къде играете точно? И там как се представяте? По-добре от тук или? Да. В средата на таблицата сме. Добре, ми пожелавам ви късмет, имате наистина данните и да гледаме едни хубави мачове с ваше участие тук. Мерси.